Андриана ми е пратил покана във Фейсбук. Не знам за какво, май иска па да ga ебам. Но айде га приемаме сега на тая япа. Приемаме ga на Андрианчето. И звъниме да ga... Айде! Де... Викса се код да им са намаз... Тук код да... Окей. Не, ти изгубна с камера да е по-интересно. Сега... О, Андриана ще става, ма! Че видиш ти що скамела си в България, че ти смачкам тиката, не ме записвай, да ме записваш тази. Камерата съм изключила, гледай си работата, бе, педараста. О, ти пращаш покани, ма ти ми пращаш покани. Албанците малко те натепаха, бе, колко долу, айде че... Кои албанци, ма? Некъде, бе. Върти, бе, върти. Дай, най, курво. Маме да кури. Така. Ти ми викаш на мене педарас. Педарас, ама е пак голубас. Ти ме... Така. Втори опит. Педарас, ама те е бах у вас. Google ме гледаше по тента, ама аз си ме питаше дали това съм аз. За това ми лапе куро и лега разпиеш, защото ти педарас.